Здравейте, днес в нашия инфоблог за отглеждане на детето, знаете ли, ще разкажа за връзката между преживяванията в детството и как това се отразява на чревното здраве в зряла възраст. Hello, today in our baby care info blog, did you know? I will tell you more about how your childhood could be affecting your gut health later in life. Първо, неблагоприятни преживявания в детството като емоционално или физическо насилие, пренебрегване на детето, проблеми между родителите и други, увеличават риска от развитие на синдром на раздразненото черво в зряла възраст, изразяващ се в продължителни спазми на корема, подуване, диария, запек. First, adverse childhood experiences, ACEs, such as emotional or physical abuse, child neglect, household dysfunction, or exposure to maternal illness, can shape our risk for irritable bowel syndrome, IBS, later in life. Второ, ревността, която детето изпитва при травматични събития в детството, е причинителят на синдрома на раздразненото черво напред в живота, разкривайки как психологическите фактори влияят на здравето на червата. Хроничната тревожност може да наруши чревния микробиом, влошавайки симптомите на синдрома на раздразненото черво. Second, anxiety accounts for 54% of the relationship between ACEs and IBS, revealing how deeply psychological factors can influence gut health. Chronic anxiety can disrupt the microbiome and alter gut-brain communication, exacerbating IBS symptoms. Трето, тренирането на устойчивост, т.е. способност бързо да се възстановиш психически от трудностите и да се справяш с стреса, като се намали тревожността, е важна терапевтична стратегия, която работи добре особено при пациенти от женски пол, например чрез когнитивно-поведенчески терапии. Third, resilience or the ability to bounce back from adversity and to cope with stress may be an important therapeutic strategy for managing IBS, especially in female patients, for example cognitive behavioral therapy. Следователно, червата си спомнят детството и лечението днес може да изисква справяне с раните от миналото, което ще се отрази благоприятно на червата и на цялата микробиомна система мозък-черва. Consequently, the gut remembers, and healing it may require addressing the wounds of the past, not just for the gut, but for the entire brain-gut microbiome system. Замисляли ли сте се как отглеждате своето дете? Погрижите се да расте щастливо и му спестете в бъдеще един от проблемите на възрастните. Have you thought about how you raise your child? Make sure they grow up happily and save them one of the adult problems in the future.